Здравейте, аз съм Райна от 10-я клас. Аз съм Маги от 9-я. Ние сме от ученическия съвет. И в ученическия съвет се гласува да има петък на развлечението, в който ще се обличаме тематично. И този месец темата беше обличане по професия. Обличане като майстор. Аз съм облечена като затворник и моят костюм е всъщност част от нещо малко по-голямо, което сега ще ви покажем. И сега ще ви покажем учениците като какво са облякли. Да. Ела, от кой клас си? Как се казваш? Казвам се Андрей Кръстев от 10 Б клас и съм облечен като Геде Боб. Малко ми падна лепенката, ще извиняте. Ето ми е палката, близнеците. Както виждате, ние сме част от един костюм. Сега другите от костюма да дойдат насам. Така, както виждате, моят костюм е част от нещо по-голямо. Това е Антония, тя е от моя клас, 10-я клас. Това е Дали, тя е от 8-я. Това е Поля, тя също е от моя клас, 10-я. Това е Ивана от 12-я, а това е Милен от 10 Б клас. И нашия костюм всъщност е затворници и Геде Боб офицер или какво се води? Нещо такова, да. Здравейте, тук сме с Диана Николова, това е една от нашите госпожи. Вие като какво сте облечена? като учител по физическо. Благодарим, госпожа. Тук сме с Кристалина. от кой клас? 9-я. Като какво се облечена днес? Като хотелиер. Супер.